Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете този красив триъгълен шал, който е много лесен и е подходящ за начинаещи. Всеки може да се справи с него и да се го изплете. А за да направя този размер шал, който е универсален, може да го носите по няколко начина, ми беше необходимо само едно кълбо от преждата, с която съм го изплела. И хайде да плетем заедно. Какво ще ви е нужно, за да си изплетете този лесен и красив шал на митички? Прежда, аз съм се спряла на Yarn Art Flowers Merino. Това е прежда, която е 75% акрил и 25% вълна. Едно такова кекче е с грамаж 225 грама и е 590 грама. Метра. Указанията на етикета на преждата са следните: да се плете на кука номер 5, и аз ще плета с кука номер 5, ръчно пране до 30 градуса и сушене в хоризонтално положение, може да се глади, не е препоръчително да се използва сушилня или пералня, автоматична пералня. Също така теглото на преждата е 3. Цветът е 535. Ето това представлява красива меланжирана прежда. Аз ще започна от средата. Виждате, имам изведено кончето и моят шал ще започне с червено. Повече за това как да се грижите за плетивата от различна суровина, от различни видове прежда, можете да намерите в блогът ми denisbeauty.com. Там ще намерите и още много полезна информация, безплатни схеми и модели за плетене. И нека да започваме с нашият красив и лесен шал на митички. Както ви казах, аз ще използвам конеца от средата и започвам да плета с кука номер 5. Ще си отрежа това крайче с етикета, за да не ми пречи. И с кука номер 5 започвам с 3 синджир бримки. Една, две, три. Сега в първата бримка ще си изплета 4 високи пълнежа. Ето това трябва да изглежда първият ред на нашия шал. Първата бримка, първата синджир бримка, която изплетохме, играе ролята на магически кръг и затова изплетохме всички други високи пълнежи в нея. Сега обръщаме и продължаваме с две синджир бримки, които играят ролята на първи висок пълнеж. И сега в първата бримка, и така ще започваме всеки нов ред, изплитаме още 4 високи пълнежа. Ето така. И с първите две синджир бримки не станаха общо 5 бримки в първата бримка. Продължаваме с втората група от
5 високи пълнежа, които ще изплетем в последната бримка. Ето така, виждате, на всеки ред ще изплитаме с по една група от 5 синджир примки, от 5 високи пълнежа, извинявайте, повече. И така ще се получи триъгълникът на нашият шал. Сега обръщаме плетивото и продължаваме по същият начин. Схемата е много лесна, подходяща е за начинаещи. И мога да ви дам един съвет. По принцип, лесните плетки може да използвате по-шарена прежда, както аз в случая, за да акцентирате на преждата. Ако използвате едноцветна прежда, пак ще е красиво, но с меланжирана прежда се получава една идея по-интересно и оригинално. Продължавам отново с 2 синджир бримки и 4 високи пълнежа в първата бримка на реда. Това представлява плетка медички. Знаете, тя се състои от изплитането на групи от по 5 високи пълнежа. Изплетохме нашите 5 високи пълнежа. И сега следващата група от бримки ще изплетем ето тук в бримката между двете групи от бримки. Изплитаме 5 високи пълнежа. Това ще повтаряме на всеки ред. И отново в последната бримка изплитаме 5 високи пълнежа. Ето го и нашият трети ред вече е завършен. Продължавате по същия начин до необходимата височина. На всеки ред плетем тази последователност от групи примки. 5 високи пълнежа между групите от 5 високи пълнежа на долния ред, като изплитаме групите в бримките, не под, не в пространството отдолу, а в самите бримки. Продължавам със следващата. Отново в следващата бримка и плетете по този начин до необходимата ви височина, размер. Тази плетка позволява да плетете неограничен брой редове и можете да направите вашият шал по-голям или по-малък, в зависимост от това какъв размер ви трябва и как искате да изглежда. Последната група от примки в последната примка.
Ето, виждате как красиво се получава и с релеф. Продължавате да плетете по същия начин до необходимият ви размер. Продължаваме с нашето шалче. Вижте колко красиво се получи и как добре се наредиха цветовете. Ето, има си и релеф. И от другата страна как изглежда. Много красиво. Сега ще ви покажа как да завършим шала, как да изплетем последният ред. За да изплета този шал, ми беше напълно достатъчна една гранка. Както ви казах, тя е 225 грама. И размерите на шала, които получих с нея, са 140 см ширина и 55 см дължина на шала. За целта изплетох 50 реда с основната плетка. И сега 51-ят ред ще го направя малко по-различен, за да не се разтяга и обезформя шалът по края. Последният ред ще го изплета. Само тук си правя една синчир примка. И последният ред ще го изплета с примка по пълнеж. Започвам като плета полупълнеж в всяка бримка по реда. Ако искате да направите вашия шал по-голям, може да използвате по-голям номер кука. С номер 6 или 6,5 също ще стои добре и ще получите една идея по-голям шал. А ако искате доста по-голям шал, просто си вземете две гранки от тази прежда. Ето как се получава. Ще изплета с бримка полупълнеж до краят моят шал. И ще се върна да ви покажа как да скрием конците. Ето го моят шал, след като изплетох и последният ред с полупълнежи. И това е, което ми остана от преждата. Виждате, всичко точно изчислено. И сега ще ви покажа как да скриете кончетата. За целта се правя ето така. Примката и си вдявам конеца. И от някоя от страните, няма значение коя, защото може да си носите шала и на двете страни, няма точно определена лицева или опакова страна. Ето тук, където изплетохме ред с полупълнежи, промушвате в бримките. С иглата промушвате в няколко бримки. Ето така. Сега в обратната посока. Пак минавате само от едната страна
на бримките. И за последен път в обратната посока. Важно е да крием добре конците, когато завършваме плетивото, за да не се вадят при пране или при носене. Сега си отрязвам конеца и ето как изглежда. Сега ще си скрия първият конец, с който започнах. Затова винаги е хубаво да оставяте по-дълги кончета, за да се крият по-лесно. Сега първо ще си направя едно възелче, за да не ми се разтваря първата бримка, която играеше ролята на магически кръг. Ето така. И с иглата по бримката преминавам в следващият ред. И сега тук отново ще си прокарам няколко пъти през бримките само от едната страна. Като захващам и съседни примки. Тук, понеже са по-малко примките, ще го направя общо 5 пъти, за да няма измъкване. Ето така, сега режа и това конче. И шалчето е вече готово. Ето го, завършено нашето шалче. Благодаря ви, че плетохме заедно. Ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. И до нови срещи!